Да представя пред вас са някои основни теми в тези две книги, които дълго време се подготвиха за издаване и станаха факт миналата година в 100 годишнината на Богословския факултет. Общото, те са свързани помежду си. Бихме могли да ги обединим в един триъгълник, който свързва понятията за таинството на църквата, евхаристията, самата църква като тяло Христово и есхатона като едно от най-важните измерения в осмисленето на нашата вяра, православно измерение на осмисленето на нашата вяра. Първата книга се занимава с това, с един такъв въпрос, ако може така да го поставим най-просто, Вселенска или Съборна е нашата църква? Това е един актуален въпрос, доколкото в нашето битие на православни християни в България може да чуем понякога на едно и също богослужение да се произнася толкова важен текст от символа на вярата с две различни думи. Това не може да не буди в нас недоумение или дори тревога по някакъв начин. Термина е единосъщен. Всички знаем колко изпълнен с превратности е този термин, какви спорове, какви дори саморазправи има, но там, че на пазарите през 4 век спорят за това дали е единосъщен Син Божий. А ние сякаш не реагираме на нещо толкова важно, когато виждаме два различни термина. Книгата всъщност се занимава с диалога между един от най-големите, най-силните римски папи Инокентий III и патриарх Йоан X, който управлява точно преди 4-я кръстоносен поход, преди да падне Византия под латинско окупация. По това време папският институт има една огромна амбиция да обедини целия християнски свят. От една страна, чрез кръстоносните походи да покори целия свят, да го направи една християнска вселена, а от друга страна да покори всички онези непокорни църкви, които не се подчиняват на римския папа. Откъде обаче идва цялата тази идеология на римския примат? Тя е свързана точно с термина католична църква, който оригиналният термин в символа на вярата – католики еклесия. И ето сега да ви питам как да преведем този термин. Ние го превеждаме по традиция с съборна църква. Така фигурира той точно в преписите, текстовете след 1204 година в Бориловия синодик може да го срещнем като съборна църква. Съборна църква. Но в днешно време съборна, като че ли повече клони към термина синодална. Така поне казват критиците на този термин. От друга страна пък терминът вселенска буквално се превежда като икуменична, т.е. икуменическа по някакъв начин. Икуменики, това е гръцката дума за вселенска. А пък терминът католична звучи на всички ни като католическа църква. В каква църква вярваме ние? И какво означава този термин католична или съборна църква? И каква е разликата между вселенска и съборна? Най-просто казано, в този диалог от 13 век откриваме две различни измерения на това единство на църквата. От една страна, римската еклесиология следва следното разбиране за църква. Църквата е една, защото Христос е един. Христос основал в този свят една единствена църква и това е била Йерусалимската църква. След време обаче тази църква може да се представим като един триъгълник, чийто връх е Господ Исус Христос глава, а основа са апостолите. Тя се разширява във времето и пространството, нараства този триъгълник, така че да обхване всички краища на Вселената. Ето е думата Вселена. Разпръснатите във Вселената църкви са поверени на епископите, наследниците на апостолите, така че църквата да формира един строен организъм, кой обаче стои на върха на този организъм. Казват, Господ Исус Христос се е възнесъл на небесата и седнал отдясно на Отца. Следователно, според логиката на римската еклесиология, трябва някой друг да заеме мястото на Христос, за да управлява църквата Божия в този свят.
И това казват те е римския епископ. Защо? Ами защото Христос е предал на светия апостол Петър божествената власт, той да оперира с тази власт, той да обединява църквата, той да гарантира нейното единство. Защото иначе как би била единна църквата, ако няма един, който да гарантира? И той предава тази власт на римските папи, отивайки в Рим, а те от своя страна всеки един от епископите. И възниква въпроса в 13 век, защо Константинополският патриарх не иска да се подчини, не иска да има послушание или подчинение, думата е обедиенция, на римския първоерарх. Римският папа обявява Константинопол за схизматична църква. От тази система, от тази гледна точка на разбиране на католичната църква. И взима понятието католическа църква за себе си. Тук знаменателно е това, че той казва, това, което вие наричате гърците католична църква, ние го наричаме Вселенска църква. С други думи, римският папа отъждествява Вселенска и католична църква. Църквата е разпръсната във Вселената. Вселената, всъщност, ако се замислим, това е чисто географски термин. Думата Вселена означава населената територия, населената територия на Римската империя, казваме иначе Средиземноморието, светът на Средиземноморието на гърко-римската цивилизация, която взима християнството за своя религия и поема тази функция да пази християнското откровение в този свят. Вселенската църква е това. По време на Вселенските събори ние имаме събрание на епископите от цялата църква на едно място. Според древното учение на свети Киприан, църквата е в епископа и епископа е в църквата. Следователно, щом епископите на църквите се съберат на едно място, съборно да служат Евхаристия, те представляват цялата Вселенска църква. Тази система обаче е непълна. И Константинополският патриарх ясно показва това, казвайки, как вие наричате себе си пастир, над другите пастири. Нали Христос ни е поставил да бъдем братя. Неговите разсъждения достигат до там, че показват несъстоятелността на тази еклесиология. Защото ако Христос е предал на свети апостол Петър да бъде връх на църквата, то той е разделил църквата на две части, на небесна и на земна. Земен представител, или както думата, която използва римския папа, е викарий на Христос, е римския папа. Той е наместник на Христос, наместник на Сина Божий на земята. И затова се нарича глава на църквата. Моделът на патриарха е друг. Той казва, Христос никога не е оставил своята църква. Той винаги е бил и ще бъде глава на църквата. Но той е издърпал нейния връх в това друго измерение, в което той пребивава отдясно на Отца. Тоест църквата в този свят не е пълна. Тя е вселенска в този свят, но в бъдещия век, възглавена от Сина Божий, тя е католична, тя е съборна. И свързването между разпръснатите алтари в този свят и пълнотата на църквата е точно в Божествената Евхаристия, която оцелостява тялото Христово, за да имаме навсякъде, на всеки един алтар, един и същи хляб, който е тяло Христово и вино, което е кръв Христова. И независимо в кой век и в кое време и в кое място се намираме, ние се причастяваме с едни и същите тяло и кръв Христово. Тоест, онова, което характеризира православното богословие, е неговата ескатологичност и осъществяването на Църквата Божия като ескатологична общност в Евхаристията, нейната актуализация. И тук идва връзката с втората тема, която пък е по какъв начин тялото Христово присъства на светия алтар. Как това се осмисля на изток и на запад по различен начин. Ние
Тук ще се обърна към един друг термин, който употребяваме и който е залегнал дори в учебниците, понякога и в семинарите и в богословските факултети. Това е стар термин – пресъществяване. Той е свързан с думата за същност или същество. Това е един термин, който се оказва, че е взет изцяло от схоластическото богословие и който свързва разбирането на Евхаристията по един много специфичен начин, който е характерен за западното богословие. Откъде идва той? Той идва от идеята, от нуждата да се обясни как тялото на нашия Господ Исус Христос, който е отдясно на Бога Отца, е едновременно и тук пред нас. Как се извършва това чудо? Как да го мислим? Кой извършва това чудо? Кога, в кой момент се извършва това чудо? Около тези три въпроса се разгръща един спор на събора в Ферраре и Флоренция и свети Марк Ефески чрез своят трактат изразява православното учение. Вие можете да го видите в изданието на Варненска митрополия за свети Марк Ефески и Флорентинската уния. Там поместен този трактат. Но как се разбира на изток и на запад? Има ли връзка с другия въпрос, дали е Вселенска или е Съборна църквата? Оказва се, че има връзка и то много пряка връзка. Защото лайтмотивът за наместника на Христос на земята участва и в разбирането за таинството Евхаристия. Кой е този, който извършва претворяването на светите дарове? Или, както те го наричат, трансубстанциацията, пресъществяването на светите дарове. И кога се извършва това? Латинските богослови на Ферраре и Флоренция настояват, че пресъществяването се случва в един точно определен момент от литургията, който е свързан с словата на Христос. Вземете яще, това е моето тяло, пийте от нея всички, това е моята кръв. Дори в Сорбоната се разгарят спорове при кое точно произнасяне става, дали при първото или при второто. Защото трябва да има един точно определен момент от този време-пространствен континуум, в който да се случва това метафизическо чудо и както го обяснява Тома Аквински, субстанциите на хляба и виното да бъдат изтласкани от субстанциите на тялото и кръвта Христови. Защото още след 9 век насетне на Запад се разгръщат едни спорове, едни съмнения в това доколко е истинно тялото Христово на земята. И католическата църква, всъщност тогава все още неделимата църква на Запад, трябва да отговори на тези рационални питания. Как така Христос е на земята? Същия този въпрос, брати и сестри, си го задава в един спор Мартин Лутер и Улрих Цвингли, много по-късно през 16 век. И Улрих Цвингли казва, ако на Христос е на небето, как така? Той не може да е на земята. Докато Мартин Лутер тропа и казва, не знам как е, обаче е и на земята. Той все пак е вярвал в този реализъм на таинството. Как обаче ние православните в отлика от католиците разбираме този въпрос? И защо понякога продължаваме да употребяваме този термин пресъществяване, въпреки че той е изцяло латински термин, основан на Тома от Аквино и неговото богословие? Всъщност в литургията на св. Йоан Златоуст имаме един друг термин. Терминът е метаволи или метаболи, а св. Йоан Дамаскин употребява и термина метапиисис, претворяване. А терминът метаволи го превеждаме с преложение, преложив духом твоим светим. Оказва се, че западното богословие разбира последния начин нещата. Дори постепенно ги развива в западната меса като почти драматическо развитие, в което самият свещеник, който е наместник на Христос, самият свещеник, който е наместник на папата, който е наместник на Христос, самият той извършва пресъществяването, произнасяйки думите на Христос в правилното време, на правилното място, с правилната позиция. Тоест един такъв
сакраментален драматизъм има в западното разбиране за тайните Христови. Свещеникът носи маска. Той репрезентира Христос на земята. И той го извършва в този свят, в този момент. Оттам и цялата католическа меса започва да се разбира като едно свещено, триетрално преиграване на спасителната история, в което свещеникът е свещеният актьор в кавички. Даже така го наричат нашия трагик в някои текстове латински. От тази позиция латинските богослови искат да отхвърлят епиклезата и да кажат, тя е ненужна. Няма нужда да призовавате Светия Дух, защото вече думите са изказани. Свети Марк Ефески обръща всичко това и показва, че не свещеникът претворява светите дарове, ами самият Дух Свети. Сам Бог е този, който извършва таинството, а свещеникът призовава Бог да извърши таинството. Това не се случва в точно определен момент от литургията, въпреки че имаме епиклезата като завършек на целия християн канон и на цялото призоваване Светия Дух да дойде и да освети предлежащите дарове, но да дойде и върху нас. И съответно не можем да отнесем към точно определен фиксиран момент в литургията това нещо. Как се извършва това нещо? Ето това е интересното. Как? Как го разбираме ние? По свидетелства и на светилци, и на хора, които са се удостоили да видят слизането на Божествената светлина върху светия алтар. В православното богословие го разбираме светлината на отново на есхатологията и на учението за божествените енергии. Тоест, отласквайки се от западното римо-католическо вещно разбиране за тайните Христови, които сами по себе си са една свещена вещ. И тук може да зададем още един въпрос, между другото, който да ни води. Дали е правилно да казваме, или да има разлика между това да казваме взимам причастие, както много често се казва, или да използваме глагола причастявам се. Забележете разликата. Едното е аз взимам някаква вещ, взимаме сякаш за себе си, за да я присвоя. А другото е аз се причастявам. Ставам причастен в едното тяло Христово, тялото на църквата. В тези две посоки се движат и разсъжденията на латинските богослови и на св. Марк Ефески. Свещеникът е този, който призовава Светия Дух, нетварният божествен огън да запали хляба и виното и да ги направи истинни тяло и кръв Христови в пресичането на двете реалности, на нашия свят, на историята и на бъдещия век на ескатологията, в който Христос вече се е възцарил и е седнал отдясно на Отца. Така че в литургията ние имаме пресичане на тези две реалности и отъждествяване, свързване едното в другото в самите тайни Христови. И това е нещо, което се извършва чрез действията, енергиите на Бог Дух Светий, който ни е изпратен във втората икономия, второто домостроителство, да ни води, да ни събира и да ни оцелостява в едно тяло Христово, тялото на църквата. Виждаме, че нещата са свързани, и то много свързани, и отварят пред нас нови и нови въпроси, които има нужда да бъдат осмислени и да бъдат дискутирани. Но ще завърша с думите, които казваме след като се причасти народа. Те са всъщност цитат от пасхалния канон на св. Йоан Дамаскин, който говори боговдъхновено за този осми ден невечерен. И той казва така: «О Пасха и Велика Христе, премъдрост, Слово Божие и сила, дай ни да сме ти още по-причастни в невечерния ден на Твоето царство».